трябваше да връща назад, а тези действия на Литекс приключват без опасност за оранжевите. Сега Добруджа може да контратакува. Ерик Почански се извежда с подаване за Алексиев. Той стреля. Добромир Бонев още на потвърждение за това колко е мобилен от началото на двубоя. Добромир Бонев сега се бе върнал в халфовата линия, само че тук той загуби топката. Ахмет Адемов спас към Димитър Алексиев. Той не стига до топката. Това е отлична възможност за Добруджа. Митрев шутира, получи се и рикошет. Много ценна намеса в случая на Димитър Илиев. Още веднъж много хубаво заходи към средата на терена Иван Митрев. Имаше и рикошет, ако не се лъжа, в Преслав Петров. Това значително затрудни реакцията. В този момент на двубоя топката стига до Пламен Николов. Той надясно, където е Мартин Сандов. Центриране на Мартин Сандов. Пламен Николов завършва точен изстрел. Стефан Митев също пресича подаване. Топката обратно в притежание на Добруджа. Адемов. Центриране към Иван, към Иван Цачев. Още една опасност от ляво. Центриране от Ахмет Адемов. Хубава възможност за Литекс. Спасяване имаше на Димитър Илиев, а след това той обаче не можа да се възползва максимално добре, иначе много хубаво придвижване. Преди това на Петър Христов. Отлична реакция от стража на Добруджа Димитър Илиев. Склонен съм да вярвам, че ако изстрела на Иван Митрев беше точен. Стефан Митев наляво за Ерик Почански. Центриране с левия крак на Почански. Алексиев! Подаване на Ерик Почански. Отлично позициониране на Димитър Алексиев. Успя да намери място пред Пламен Николов и да нанесе изстрел, който обаче преминава опасно близо до вратата на Илия Шаламанов-Тренков.